Какво? Да не ма гръмнеш. Не бе, брат. Опа, ще си онзи от YouTube, аз те гледам. Имам сабскрайбър тук. Да, ти си един с бебешко лице, да постоянно се прави. Познах. Да, знам. Много хубава е уха си. Ехе, готин. Благодаря. Вие сте много хубави. О, мерси. Весели празници. Благодаря, искам и аз така да те храна теб със солет. Ела. Може би някой друг път. Кога? Ще се оговорим. Окей. Окей. Чакам. Кака, мам. Добре. Добре, те не говори. Когато Ел се случва с тебе. Ти емо ли си? Какво? Емо ли си? Смисъл? Няма значение. Лига играеш ли? Да. Пича знае за какво говоря. Пича знае. На колко си? 0-12 съм. Няма. Много си манинка. Какво става? Па от мене нищо при тебе. Що от тебе нищо? Базик съм, гледам тук на 4 момичета за инстаграма, се чуда коя да избирам. Чакай, искаш ли да На питам? колко са? Мънинки са, чакай, сега ще покажа. Ти си на 20, бе. Е, тая с червениката коса, вижда ли са нещо? Гнус. София ли са, бе? Не е от Стара Загора. Братле, ти си на 20, косурата на колко са? Тя дали не е на 15? Ти си на 20 косура, бе. Да ма затварят бе, брате, ба съм го. Брат, ти си много красив, бе. Дали, бе? Бих обърнал резбата за теб. Стига, бе. Това е истина. Не е чак толкова добре. Напротив, носи хубав. Направо мога работиш като модел според мен. Още 0 кучки! Само така, брат ми. Да. Окей. Откъде си, на колко си, имаш ли си гадже? Не ти казах 0 кучки. А на колко си? 14. Баваш са. Какво, бе? На колко ти гледаш? Ти изгледаш на 18 поне. Да, бе, да. Никакъв шанс. Да, бе, Може, възможно. казвам ти, брат, мога работиш като модел. Мога да те уреда даже. Сега съм на 14 смисъл. Еми точно от по-малък да влезеш в шоу бизнеса, трябва да... Треска всяка втора. Треска всяка втора, браво, то и аз имам твоите. Не. То и аз да съм теб и аз ще трескам всяка втора нормално. Даже всяка първа може би. Браво. Там не готините не ще заслужава. То по нищо не се вижда. Браво, бе. Да, бе, да. Всичко е пак на много кучки смисъл. Просто нямам този гейм. Чао, браточка. Чао. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette. Харесах ли ти? Може да махнеш филтъра от лицето? А, харесах ли ти? Да. Кои най-мец? Няма значение. Така по-добре ли? Да, много си красива. Мерси. Откъде си? Къде си? Аз съм от Ботевград, а ти? Аз съм от 250 км. Ама ще ги пътувам, какво да правя? Кой набор си? Кой ми даваш? С този филтър не мога да ти кажа. Предположи. Предположи пъти. Стани пак, фликсни. Може би около 0,5-0,4. Познах? Кой от двете? 5. А ти си? Предположи. 0,8. 0,9. Това са... 14. 15. 15. Тъмън си ми. Малко, още една годинка и...
принцип, още една годинка да ме на 8 са 10 клас, нали така? Да. Да. Аз съм 10 клас. Така Ти ще си е. почнал по-рано. Ти си почнал по-рано. Да. Ема, какво ти става? Още Ема, какво имаш ти става? Котка. Котка ли имаш? Да, и е побъркана. Ама, мати. Котката рак. Да. Верно ли? Да, обаче в момента не е при мен. Как се казва? Писко. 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 Имах такъв приятел. Брат ми така кръст. Имаш ли си приятел? Аз ако имах нямаше, да съм тук. Това е добре за мен. Това е добре да се знае. Нали? Като цяло. Виж, аз имам 2 коти. Оле боже. Това се казва мъченце. Еми, добре. Чакам ти Инстаграм. Чакам ти Инстаграм. Само фитнес ли е смисъл да не знам, може да Лосто е, само лосто. Ето да аз къде да знам. Лосто е само. А ти? Кикбокс. Ще правим спаринг. Аре, Добре, ама да ме не биеш много. няма. Еш, Габриела се казва. Тук само да метна, това е мой Инстаграм профил, има го долу в описанието. Чувствайте се добре дошли да ме последвате, ако искате да ме опознаете и да разберете малко повече за моя личен живот. Тук може да го направите. Ечката, гледам се в много коледно настроение. Обичам Коледа. Чакай така. Сега че съм се забила. Да не ме стига. Но няма да се видя. Аз ще се видя. Това е Шрек. Да. И пише Jingle Bells Christmas Smells. Боже, що? чакай, аз съм на чужбина. Защото чакам да ми кажеш дали ме харесва. Ами, аз ако се бъде в Инстаграма, трябва да махна. Що? Добре, стой, ще Що? покажа, става ли? Що? Ако си влезна в Инстаграма, ще трябва да махна. Не, с лампа цената е ужасна, затова в момента буквално съм на фенерчето с телефона ми. Защото зад мен. В смисъл, пак изглежда за Джей, заклевам се. Искам да видя. Ще ме видиш в Инстаграм, после. И... В смисъл, само да кажа наистина, не съм catfish, обещавам. Catfish. Че не изглеждаш, смисъл, че на снимки гледаш различно от мен. Аха, ясно. Да. Много хора са ми казали, че съм почти същата, така че да. Значи... Ако искаш направо да става Стара Загора, ако искаш направо да става Загора, нали не е проблем. Направо да идва в Стара Загора. Да, не е проблем, спокойно. Ми добре. Добре. Ма има ли къде да остана, че е много далеч? Сигурно, ще намерим. Що ме казваш? Ама не Ама обичам да не спа обичам да спа сам. Страх ме. Ще легото е Страх ме. Легото е двойно. Добре. И Тръгвам. ще се измисля. Тръгвам. Добре. С кола съм, да. С кола съм, да. С кола съм. Сега ще я покажа. Покажи ми. Ясно. Аз другата година почвам за мотор. Какъв мотор? Едно. Крос, най-вероятно. Това е моя. Полюбили се? Да? Чудесно. Кога ще ме повозя? Когато искаш, взимам те и да воза. Добре. Правим го. Добре. Ема кралицата се обажда. Оле боже. Кажи здрасти. Кажи здрасти. Здрасти. Кажи здрасти. Айде да е. Нема. Аз Писко го имам в профила ми. Може ще го видиш като трябва. Писко го имам в профила ми. Добре. Оч мой да кантариш. Да. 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 Това ми е мечта от дете. мечта от дете. Буквално ще намери смисъл. Цялата история е, че брат ми в момента е почти на 20. Но той че 4 години по-голям от мен. И таковата. И като беше някъде, може би към, не знам, 12 годишен, аз съм била гордо на 8, може би. И беше канал баща ми, аз съм накарам мотор. И логично баща ми просто го отрази и му каза никакъв шанс. И аз понеже съм много близка с брат ми. И нали веднага казах, той иска мотор, значи аз искам мотор. И то нали оттам почна, нали, щом брат ми го иска, значи аз го искам. И после с времето, нали, после като почна да раста малко, почна да се поинтересувам повече и повече и повече. И аз просто става като мечта в момента да имам тази книжка. И да, и като цяло брат ми се отказа, баща ми като му каза не, и той се отказа. В момента баща ми стават най-големите скандали. Това, че не иска да изкарам книжка, и аз пак ще изкарам тази книжка. И да, най-малкото бях почнала работа лято, ако трябва пак мога почна работа.
Първите ли са толкова проблема?